Чо? Какво правите, деца? Аз опитам да копирам рисунката на Банко. Алекса, ти какво правиш? Банко. Не банко, ами банко. Банко. В като... Банко. Не банко, В като Великден. К. Банко, Ванко. Банко. Банко. Какво правиш, Алекс? Ще паднеш от стола. Днеска какво направи бебето? Била. Каква била? Какво, падна ли? Пана. Откъде? Гласа. На главата си падна, това е ясно, ама откъде падна? От стола. И там ли удари главата? Как го прави?